точно колко ми е голям. Има ли въпроси малко риторични? Има ли неща, които да са лични? Всички искат да ядат каквото аз ям и да разберат точно колко ми е голям. Има ли въпроси малко риторични? Има ли неща? Всички искат да ядат каквото аз ям и да разберат точно колко ми е